Това са цветовете на турският отбор Галатасарай. Именно тогава Левски гостува в Истанбул на Галатасарай и заимства фланелките на този отбор. Това са цветовете на турският отбор Галатасарай. Именно тогава Левски гостува в Истанбул на Галатасарай и заимства фланелките на този отбор. Това са цветовете на турският отбор Галатасарай. Именно тогава Левски гостува в Истанбул на Галатасарай и заимства фланелките на този отбор. Това са цветовете на турският отбор Галатасарай. Именно тогава Левски гостува в Истанбул на Галатасарай и заимства фланелките на този отбор. Това са цветовете на турският отбор Галатасарай. Именно тогава Левски гостува в Истанбул на Галатасарай и заимства фланелките на този отбор. Това са цветовете на турският отбор Галатасарай. Именно тогава Левски гостува в Истанбул на Галатасарай и заимства фланелките на този отбор.